Čini se vrah tazi večernu molitve. Molim bi te, Gospodi, pomilujeni, prostini te, poti se grešiku za taj moment. Podari mi mir i spokojstje, molim te za Tvojata blagodat. За хваление, за служение, за говорение, за слушание и най-вече сили ни давай и благодат ни давай за изпълняване на Твоето Слово, за да не бъдем само забравливи слушатели, но внимателни изпълнители, за да имаме успех, където и да отидеме. Слава да бъдем и да ти благослови болните, Господи. Моля те за тия две сестри Силвия, от долу информация и Цирия, Господи. Моля те и Цирия да си гледа децата, моля те и за Силвия. И тя има проблеми и малко детенце. Господи и цири тия Силви и двете сестри, и цири ги, Господи, можете ли силен си да си докоснеш до тях и да разпръснеш? Бесовете да разпръснеш. Амин. Болестните духове и те да бъдат живи и здрави. Молим те и за другите тежко болни и за Кристина на Розалия. Да, и цели тая душа. Моля те, Господи, за всички уния, за Ели, за другите болни, които имат проблеми, за тия, които са материално закъсани, промисли, Господи, спасявай и царявай. Молим те за сестра Иванка в Гърция, за брат Ради. Помилвай я, Господи, мощен и силен си да възкресяваш мъртви. Амин. И цари стомаха и цари очите. Амин. Господи, помилвай Емита от Добрич и майка му. Молим те за Мартин от Силистра. Молим те, Господи, за всички Твои люди, които са в нужда и които викат към Тебе. Молим Те за болните, молим Те за болниците в България, Господи. Назначавай там лекари, които имат сърца, да бъдат лекари. Не търговци, а лекари, Господи. Мили се за болните в България. Молим Те за мир в България, молим Те за мир в Украина, да. Идват хора и идват се хора, Господи, молим Те, благослови нашите управници, да се упомнят, да се честят, да се разберат. Да се покаят. Господи, мили се на България. Мили се на църквата си, Господи, в България. Молим Те за пастирите, за свещениците, уния, които верно проповядват Словото Божие, пази ги, защото другите ги мразят. Другите стараят да ги препъват, да ги изкушават. Моля Те да опази църквата си от пагубни ереси. От еретици, които разпространяват пагубни ереси. Също те молим да докараш до покаяние. Враговете на църквата, магиотници, заклинатели, лъжи христи, антихристи, лъжи пророци, изобличавай ги и води ги към спасително покаяние. Благослови домовете ни, благослови роднините ни, Господи. Слава да бъде името Ти. Милост, милост за всички Твои люди по целия свят. Слава да бъде името Ти. Амин. 650. Окръжена и на Бога се предам, скърбите си ти въжемам, само на Него уповай. Обрекай се и съмнявай. Слава Тому и Бога, обидей се, тим очарива, няма ярвай, някога, не опускай.
Искра от твоя любовь.
Батько мой, ето ме, моля те, земи ме ти, аз съм сам в този свят, моля те, закриляй ме, аз съм сам. Бог е мой приятел, верен мой друг, него сам повярвал, себе си предал, что Господ търся, нужда кажа една история за
една изповед на Петър Бъртовал, тия стари братя, Бритар Кузманов, харесал едно момиче от Бачкиро, много хубаво, много красиво момиче, вече си жена. И пристига Бъртовал от Бургас, тук е студент, изследва, мейто, отива при пастите, вика, това момиче, трябва да ме уредите за него и те вика, лесна работа. Уредиха, той ми го разказва, нали? Разтравам. Уредиха ме, вика, майка и това, баща и това, и ме ожениха, и се ожениха. А те приятели вече с Божидар. И оженихме се, вика, едно дете, тръгна живота и като се почнахме да се биеме, вика, тя такъв инатин, красавица, обаче страшен инатин. И накрая отидох на развод и ми каза той на мен. Той е Божидар Кузманов, а толкова го обичал Господ, вика, да ме докара от Бургас, вика, да го спаси, вика, от тази жена. И накрая панал, той панал печката, тая лъчница, има ли някаква печка, тя да панала печката, дърпа, той дърпа, вика, не съм. Виновен съм, искам да се изповядам пред тебе, вика, че как тя много силно дърпаше, аз викам, сега ще оправя. Пуснах изведнъж печка и тя в това, бам, главата отзад в стената, вика. И това беше края на нашето семейство. Веднага подаде молба, разведоха се. Но интересна работа. Разведоха ги. И пред съда Братовал казва, аз не искам развод, не я обвинявам в изневяра, нито аз съм и изневерил. Вие нямате право да ни... Нямате право да ме развед, да ни развежда. Обаче съдията вика, щом не те иска, на тепсия не мога да ти я поможа. Разведе се той, разведе се и Наско от Ахелой, ти го познаваш. И сега чуйте какво ще ви кажа. И аз се моля една нощ. Тия двамата разведени хора ги гледаха с презрение, отбегаха. Нали? Чувстваше се, че, че бягат от те. Даже Динко го хвана Петър Бъртовал, го изсвърли от църква, на го за яката, така Динко, той е желен. И го изкара и го изсвърли с братата. И тия двамата бяха най-лошите, защото са разведени. И аз се моля една нощ, нали, проповядва се за грабването на църквата и казвам, Господи, ще има ли грабване? Ако тая нощ дойдеш, и грабнеш църквата от Бачо Киро, колко души ще вземеш? И чувам, двама, кои са сигурно са пастири. Не, Петър Братаванов и Атанас Реизов. Разведените двамата са готови, другите не са готови за грабва. Разбирате ли какво на какво да рече се новира? Грабването, грабването, ама дали сме готови за грабване? Защо, Господи? Защото заявиха председа, нямате право да ни развеждате. Нарочно ни развеждате. Също Наско пък развежда се, нали аз бех на делото там. И неговия грах е пък, че му мирише един дръхте на цигари. А той работеше в управлението на ЖП-а. На железничен. И вика, всеки понеделник имаме съвещание. И моите колеги пушат. Аз не пушам. И се смеят съдите. Причина, трябва му мирише на цигари. И също му каза, момче, няма причина за развод. Но тя не те иска. Що не те иска? Той, разведих. За това, че са явили пред съда и са казали, нямате право да ни развеждате. За това са глупости. Били сме се, ще се поправим.
Двама души са готови за грабане, защото са смазани, смачкани, унижени там в църквата. Другите гърват, ние така, ние викат, а те не са готови. Не са готови. Така че да си помислим и ние. Дали сме готови? Тая нощ, ако дойде Исус, готови ли сме? Оправили сме си отношенията с всички хора? Има ли хора, с които не сме им просили? Не сме им просили. Господ да ни е на помощ. Още една песен. 720. Скръп душата ми разяжда и сърцето ме боли, беден грешник без надежда, кой ще за мен да тъжи? О, Исусе, само в Тебе спасение, то ми нямам друга те надежда, ако не помогнеш ти. Ах, душа ми изнемогла, потоварена греха, кой към мене ще протегне за спасение? Само в Тебе е спасението ми. Нямам друга де надежда, ако не помогнеш ти. Греховете ме разяжда, нямам радост и покой, стовари бремето на греха мой. О, Исусе, само в Тебе е спасението ми. Нямам друга де надежда, ако не помогнеш ти. Не Спасителю благ, что смелее пред Тем, там и помнишь Ты во всякий час и минута Ты мысли за мне, скръп и грях чувам сам Твоя глас, всякий час. Скръп и грях чувам
світу сатана повели, а коням ма сили борба. Знам, че Бог є пред мен, той са смоще смири мен греха. Знам, че Бог є пред мен, той са смоще смири мен греха смощната си ръка. Ако вярата в мене отпадне съвсем и борба, беше първо, когато Кирини управляваше Сирия и отидоха всички да се записват всеки в своя град. Тръгна Йосиф от Галилея, от град Назарет за Юдея, за града Давидов, наречен Витлеем, понеже беше от рода, дома и рода Давидов, за да се запише с Мария, сгодената за него жена, която беше непразна. А когато бяха те там, дойде и време да роди. И роди своя син, първенец, поби го и го положи в ясли, защото нямаше за тях място в странопремници. А тая същата страна имаше пастири, които нощуваха на полето и пазеха нощна стража при стадото си. И ето яви се пред тях ангел Господен и слава Господна Гюсия, и се оплашиха твърде много. И рече им ангел: не бойте се, ето благовестта ви, голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. И ето ви белег, ще намерите младенец повит, лежащ в ясли. И внезапно се яви с ангела многобройно воинство небесно, което хвалеше Бога и казваше: слава във висините, Богу и на земята мир, между човеците благоволени. Когато ангелите си отидоха от тях на небето, пастирите си рекоха един другиму: да идем до Витлеем и да видим случилото се там, за което ни възвести Господ. И дойдоха бързешком и намериха Мариам и Йосиф и младенеца да лежи в ясница. И като видяха, разказаха какво им бе възвестено за тоя младенец. И всички, които чуха, почудиха се на това, що им разказваха пастирите.
Авраам спазваше всичките тия думи, като ги слагаше в сърцето си. И върнаха се пастирите, славейки и хвалейки Бога за всичко, що чуха и видяха, както и бе казано. Като се изпълниха 8 дена, за да бъде обрязан младенецът, дойдоха му, дадоха му името Иисус, наречено от ангела, преди да се зачене в утробата. А когато се изпълниха дните на нейното очистване според закона Моисеев, донесеха го в Йерусалим, за да го представят пред Господа, както е писано в закона Господен, че всяко мъжко, което разтваря утроба, ще бъде посветено Господу. И да принесат жертва според реченото в закона Господен, две горгулици или две гълъбчета. Тогава имаше в Йерусалим един човек на име Симеон. И този човек беше праведен и благоговеен. И чакаше утехата Израилови. Дух Святи беше върху него. Не му бе предсказано от Духа Святаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. И дойде вдъхновение в храма и когато родителите донесоха младенеца Исуса, за да извършат на него обичая по закона, той го превърна, благослови Бога и рече: сега отпускаш твоя раб, владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, то си приготвил пред лицето на всички народи светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израил. А Йосиф и майка му се чудиха на казаното от него. И благослови ги Симеон и рече на Мария, майка му: ето, той лъжи за падане и ставане на мнозина в Израиля и за предмет на противоречие. И на сама тебе меч ще пролиже душата, за да се открият мислите на много сърца. Тук беше и Ана, пророчица, дъщеря Фануилова, от коляното Асирово, достигнала до дълбока старост, като бе преживяла с мъжа си 7 години след детството си. Тя бе вдовица на около 84 години и не се отделяше от храма, служейки Богу с пост и молитва ден и нощ. И в това време, като се приближи, тя славеше Господа и говореше за Него на всички, които очакваха избавление в Йерусалим. И когато свършиха всичко според закона Господа, върнаха се в Галилея, в своя град Назарет, а младенецът растеше и крепнеше духом, като се изпълваше с мъдрост и благодат Божия беше върху него. Всяка година родителите му ходеха в Йерусалим на празник Пасха. И когато той стана на 12 години, те отидоха в Йерусалим по обичая на празник. И когато се върнаха след свършването на празничните дни, отрокът Исус остана в Йерусалим и не забелязаха това Йосиф и майка му. Като мислеха, че той върви с дружината, преминаха един ден път и го търсиха между родините и познайниците. И като го не намериха, върнаха се в Йерусалим и го търсиха. Поди 3 дни го намериха в храма да седи между учителите и да ги слуша и запитва. Всички, които го слушаха, чудиха се
на разума и на отговорите му. И като го видяха, смаяха се и му рече майка му: Чедо, защо ни направи тъй? Ето баща ти и аз твърде много се измъчихме да те търсим. Той ми рече: Защо сте ме търсили? Не знаете ли, че аз трябва да съм в онова, що принадлежи на отца ми? Но те не разбираха казаните от него думи. Той тръгна с тях и дойде в Назарет и им се покоряваше. А майка му спазваше всички тия думи в сърцето си. Исус пък преуспяваше в мъдрост и възраст и в любов пред Бога и човеците. Амин. Тук отначало виждаме, че Лука описва времето, кога се е случило това и е свързано с, понеже има спорове, дали Исус е родил точно тази година, дали 10 години по-рано, дали 5 години след това, за да нагласат някои неща. Нали, специално знаете, нали, че тези, за когото, тези, които говорят, че Яков е брат на Исус и се е бил роден от Дева Мария, действително се получава така, че той умира в 60-та година след родство Христово, както ние четеме. А по това време Яков е на 64 години. И се оказа, че той е 4 години по-голем от Исус. От Исус. А ето ние прочетахме тук, че той е, кой е първородния? Исус. Исус е първородния и не може Яков да е 4 години по-голем от него и да е първороден. И всички тия, които го говорят това, че Яков е брат и че Демаре има, сега се опитва да кажа, 4 години ми имало грешка в... Е, добре, да не са се родили Исус и Яков в една и съща година, като имало 4 години грешка. Нали? Те сами се оплитат в тия. И какво ще спечели тук? Какво ще спечелят от това, да докажат, че Яков е брат на Исус? И ние ги виждаме там по телевизията. Сега ще ви кажа кой е написал посланието, Стефан Димитров. Да ме чуе. Да ме чуе тия хора и да се покаят, защото ще ядат бой за тия ерици. Посланието на Яков е написано от Яков, който е роден от Дева Мария и баща Йосиф. Пастир Стефан Димитров, аз го слушам по телевизия. И така, затова Бог е промислил. Когато Кирини управляваше Сирия в еди коя си година, еди какво си се случи и всичко, това е описано и то не е случайно. И не случайно Лука се е взел да опише тия събития, да ги изследва, как е било, какво е било, той е съвременни, за да ги изпрати на своя приятел, достопочтения Теофил, за да знае за тия събития, какво се е случило в Израел. И така ние четеме тук от Лука това, което той описва. За събитията, които са се случили в Израел. Първо, че фактически Елисавета е братовчетка на Дева Мария и фактически Йоан Кръстител и Исус по майчина линия са роднини, са братовчени. И това, което се случва с Захария, виждаме и тук, и как да
обясна на тия мои брате пастери, които казаха, ние не вярваме в ангел. Ангела се яви на Захария. Ангел се явява сега на пастерите. И тия стихва в Библията да ги изрежем ли, да ги махнем ли? Да ги махнем ли? Вярваме ли или не вярваме, че има ангел? И така трябваше Йосиф да отиде, имаше заповед от императора да се преброи цялата империя. Да се преброи цялата империя. И това беше първото преброяване, когато Кирини управляваше Сирия. Знаеше от историята, има данни от историята, кога Кирини управлява и кое е първото преброяване. И когато е това преброяване, точно тогава се ражда Господ Исус Христос, за да има данни и исторически данни, кога е станало Неговото раждане. И така ние знаеме, нали, вярваме от писанията, че те трябваше да отидат да се запишат в Битлеем, юдейски, защото от тях и техния род, от труда на цар Давид, Йосиф е от труда на цар Давид, Дева Мария от труда на цар Давид. И те трябваше да отидат, но там не се намери място в гостилниците и в една гостилница имаше обор, където бяха затворени животните и така. Исус не се роди в царските палати, така го очакваха, така вярваха и мъдреците, които дойдоха да се поклонат на Исус. Те вярваха, че ще се роди в двореца на Ирод, но той се роди при най-такива скромни условия, за да може да привлече всички към себе си и при себе си. И когато ангела Господен се яви на пастирите, слава Господна ги осия. Днеска говорих с една жена в долу Камарци. Аз бях спрел там на площада и тя да иде при мене. Как си, какво правиш, добре съм. И казва, много съм добре, каквото и да става, аз видях светлина. Осияме една светлина. И ето тук ангел Господен ги осия. Кога ходихме ние най-долу към акция? На събора. Света Троица, на събора. На 50-ница. И там Димчо поговори с тази жена и с още една жена вътре в църквата. Говорихме за Бога, за вярата и тя. Така съм ги наставил, нали, да се молят, да коленичат, да се изповядат греховете пред Бога, да се молят за всяка молитва, каквото за всеки грех да искат Бог да им прости. Ето тая жена с голяма радост ми каза, че както се е молена, светлина я отсияла, я отсветила, вече има спокойствие и добро, вика, тая светлина му отсвети, явно Господ ми е простил греховете. Ама тя е радостна жената. Възрастна тя е горе-долу малко по-малко от мен. И ето ангел Господен и слава Господна ги осия. Когато ме простреляха и аз умирах, Господ ми каза, вярвам, че Господ ми е казал, защото като че тъпах за Йоан Кръстител, той не смее да каже, евреите не смее да произнесат думата Господ. А ние налево надесно, така Господ, иначе Господ говориме
не смеят на празно да произнесат името Господ. И тук си спомням за Йоан Кръстител, въпроса е, оня, който ми каза, оня, който ми каза, оня, оня, който е велик, оня, всемогъщи, не смеят да кажат Господ. Нали? Тогава и аз видях ангел, нали, получих такава заповед за стани на колене, цяла нощ да бъдеш на молитва. Аз не мога да дишам, едва продих, краката ми веха отекли. Едва се прибрах от болницата до къщи с диагноза здрав и трудоспособен. На тая епикриза имаше 10 души лекари, специалисти. Обаче аз оттам, нали, аз съм го описал в този случай, като слизах по стълбите, на среща имаше един плакат за нас. От всичко най-важно е здравето и трудоспособността на населението. Георги Димитров. За тях е най-важно това. И оттам право в поликлиниката. Не съм закусил, моля ви да ми вземете кръв и урина, защото не се чувствам. Много съм зле, едва дишам, едва ходя. Когато ми взимаха кръв от вената, кръвта ми се съсирваше в епроветката и там се паникосаха лаборантките. Това ми се случва за първ път. Вашата кръв се съсирва, вие сте много зле. Нищо въпреки това, вземете ми кръв, да видим какво става. На сутринта се извънява рано-рано. Нали, аз лежех на леглото, Леля ми живееше при мене, и сестра ми. Отвориха, дойде лекарката, доктор Филипова. Кой е Петър Велев? Аз съм, надигнах се от леглото. Веднага трябва да постъпите в болница, ама кръвта ви е много лоша. И аз това до раквата беше епикризата, вземах и викам, докторе, заповядайте да прочете тук какво пише. И тя чете. Тази епикриза ми я дадоха вчера от болната. Здрав и трудоспособен. Тя не каза нито дума, само това. Завъртя се кръгом и светло. Тогава аз чувам. До вечера заставай на молитва. Цяла нощ трябва да стоиш на молитва. Аз не мога да дишам, като сестра ми си отиде и си казвам сега. Аз сигурно ще умра тая нощ. И сутринта да ме намерят, нали, че съм умрял на молитва. Така, то Петър Велев на молитва умрял. Обаче, като почнах да се моля, почнах да се подпирам. То стая ръка, защото се изморявам, нали, като си коленичал до леглото. На тая ръка, после се обърна па на другата ръка и изведнъж стаята се освети, блесна една светлина. И от тая страна, от десната ми страна, видях коленичал един ангел. Един ангел поленичил в нещо в бяли дрехи, ръцете така. Нали, ръцете така и събрал, така. И тялото му е така и така. И аз разбрах, че иска да ми каже, не се подпирай, а да стане така вертикално. И усетих, че от него идва сила върху мене. И тогава си спомних за това, което пише за Господ Исус Христос, когато беше в Гециманската градина и се молеше, казва, и ангел от Господа му помагаше и го изпълваше със сила. Така че аз вярвам в ангелите. Видял съм ангел, не знам това мой ангел ли, кой ангел е, какъв ангел, но той ми показа как да стана на молитва. И аз застанах на молитва и до 6 часа стоях на молитва. И сутринта станах и чух, приближаваш до царя, искай най-добри неща.
Има такава песен. Приближаваш до царя и искай най-добри неща. И мисълта ми е тая, че съм твърдо убеден, че тия пастири са го видяли този ангел. Видяли са цялото това множество от ангели, което пее в небето. Сега тук малко си съмнявам в превода, трябва да го видим на гръцки как е, нали, че ангелите пеят и внезапно се яви с ангела многобройно воинство небесно, което хвалеше Бога и казваше: слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение, защото в други преводи е между човеците, в които е Божието благоволение. Мир на човеците, в които е Божието благоволение. Тук е между човеците благоволение. Но ние виждаме, че между човеците няма благоволение, защото има Слово Божие, което казва: няма мир за нечестивите. Няма мир за нечестивите. А мирът е за уния, в които е Божието благоволение. И така осмелявам се да потърся в гръцкия превод, да видим там как е, дали е в човеците благоволение или е в човеците, в които е Божието благоволение. И така ангелите отидаха да видят, намериха Мариам, Йосиф и младенеца да лежи в ясли, така както им беше казал ангел. И като видяха това, разказаха всичко това, какво им беше известено за тоя младенец. Разказаха го на Мариам и на Йосиф. И Мариам спазваше всички тия думи, като ги слагаше в сърцето си и помнеше какво са казали за него. Върнаха се пастирите, славейки, хвалейки Бога и всичко, що чуха и видяха, както им бе казано. След 8 дни трябваше да се изпълни обряда Мойсеев. Исус да бъде образан. След тези 8 дни, когато занесоха младенеца в храма, там трябваше да принесат жертва, две гълъбици, горгорица или две гълъбчета. Там в храма беше един човек на име Симеон, за който има предание, че той е бил един от преводачите на 70-те на Библията и когато е трябва да напише Исаия 7:14, ето девица ще изначне и ще роди син, той написал: ето жена ще изначне и ще роди син. Тогава му се явява ангел и му казва: напиши девица. Ма как девица? Девица не може да роди. Напиши девица. Ти няма да умреш и ще видиш тоя дето ще се роди от девицата. И затова той, когато го взима в ръцете ти, ето отпускаш раба си с миром. Сега видяха очите ми това, което ти си приготвил. И това е едно пророчество за слава на Бога и на своя народ Израил и за спасение на всички човеци. Това е свидетелството, едно от свидетелствата, много са свидетелствата. Първо свидетелството е на ангел, който каза: ще зачести, ще родиш син, наречи името Исус, което значи спасител, защото той ще спаси милите си от греховете им. След това ангелът говори на пастирите да отидат и да видят, че се е родил Исус Спасител. След това говори на мъдреците да отидат
и да го видят. И така едно след друго има много свидетелства, че това е Спасителя на човеците, това е нашия Спасител, моя Спасител, вашия Спасител. Но, за съжаление, все още много хора от Израел не могат да приемат, че това е нашия Спасител. За съжаление, голяма част от нашите сънародници, българите, не могат да го приемат. Чували са го, чели са, знаят, учили са веручени, но не могат да го приемат. Това пророчество, за което Симеон говори на майката на Исус, че на самата нея меч ще пролиже сърцето й, но той ще бъде предмет на противоречие. И вие знаете, че и днес Исус Христос е предмет на противоречие. Едни го отвърлят, други с радост го приемат. Тези, които го приемат, хиляди, по хиляди, милиони, милиарди, защото ние в момента мислим, че има около повече от 2 милиарда християни на планетата, но през тия векове, нали, 20 века, вече 21 век живееме, милиарди хора са го приели и са повярвали и хиляди са дали живота си, но не са се отрекли от Него. Или както казва, ако нямаше възкресение, ако това не е Спасителя, апостол Павел, ние се явяваме Божии лъжесвидетели. И лъжесвидетелство е, че Исус е Син Божий, че Исус е възкръснал. И всички тия, които са дали живота си и са умрели, но не са се отказали от вярата си в Господ Исус Христос, са свидетели, че Той е нашия Спасител. Така и Ана Фануиловата дъщеря се изпълни със Святия Дух и тя свидетелства се на всички за това дете, че това е Спасителя, и тя славеше Бога и изпълваше Святия Дух. И ето тук една дума може да кажем за Симеон. Тук пише, че е бил пълен със Святия Дух. Той беше праведен и благоговеен и чакаше утехата Израилова. И Дух Свети беше върху него. И Дух Свети може да бъде върху некой човек, без той да говори на непознат език. Защото има такива учители, които казват, не може Святия Дух да е върху тебе, ако не говориш на непознат език. Това е лъжливо учение. Защото самият апостол казва, всички ни говорят езици, всички ни са пророци, всички ни имат дарба на тълкуване. Не всички, не всички. Може да си пророк и да си пълен със Святия Дух. Можеш да си учител и да си пълен със Святия Дух. Ето, Симеон е пълен със Святия Дух, но по това време не е имало говорене на непознати езици, въпреки това Святия Дух е бил върху него. Не му бе предсказано от Святаго Духа, че няма да види смърт, докле не види Христа. Не види Христа Господа, не види Спасителя.
И той знаеше, че няма да умре, докато не го обиди. Тук се отклонява малко, защото чета, нали, от тия на брат Енчо Доров там коментари за Йоан Кръстител, с които не съм съгласен, от различни пастири, макар че такова е мнението и на Дейвид Улкерсън, че когато Йоан Кръстител бил в затвора, той се усъмнил в Исус Христос. И като се усъмнил, пратил учениците да питат Исус, ти ли си Исус или друг да чакам? То има такова нещо, нали? То има такова нещо. Ама вие мислите ли, че Йоан Кръстител се усъмнил? Когато Евгений Босилков са го осъдили, българските власти са го осъдили на доживотен затвор. Той не е знаел. И неговата сестра тича при него в затвора, за да му каже: братко, радвай се, осъдиха те на доживотен затвор. На доживотен затвор. Ще мине време, ще разберат, че е грешка. Не е верно това, че ти си предател. И ще живееш. Евгений Босилков се усмихнал и казал: сестро, благодаря ти за това съобщение, но аз знам, че истината е друга. Не, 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 вярвай, повярвай, че ще живееш. Той казал: с нощи ми се яви Господ Исус Христос и ми каза: Евгений, утре вечер си при мен. Ма не е верно, така, така, това не е верно. Ето, помилвай се те, но до живота е затвор. А това е било така. Но следобед идва съобщение от КГБ. Евгений Василков да бъде разстрелян. Така че този, който има знание от Святия Дух, знае истината. Другия мисли, че знае истината, ама тя не е, ама тя е друга. И така Евгений Василков знае, че ще бъде разстрелян. А Йоан Кръстител не знае, че ще бъде обезглавен. Е, извинявай, братенчо Тодоров, извинявайте, братя пастири, обаче аз съм сигурен, че Йоан Кръстител знаеше, че ще бъде обезглавен. Господ го е предупредил. Господ е знае. Нали? Господ е знал, Йоан не знае. А защо е пратил той тия негови ученици? Еми, за да отидат и да видят, за да повярват, че това, което той е казал. И после какво отговаря Исус? Какво казва той на слушатели? Какво излезнахте да видите в пустинята? Тръстикали, разлюлявана от вятъра. Какво значи тръстикали? Вярвам, не вярвам, вярвам, не вярвам. Това е тръстиката. Пророк ли излезнахте да видите? Да, казвам ви, и повече от пророк. Защото от родените, от жена, не се е издигнал, не се е издигнал човек по-голям от Йоан Кръстителя. Какво значи това? По-голям от всички пророци, от Исаия, от Еремия, от Даниил, по-голям Йоан Кръстител. Такъв е, по-голям е, защото директно казва: ето Божият агнец, който носи греховете на света. Не съм достоен да развържа ремека на обувките му. Аз трябва да се смалявам. Той трябва да се смалява, а той да се издига. И той е знаел какво става, но праща ученица, за да видят, да се убедят. И по-късно те също стават ученици на Господ Исус Христос, неговите ученици. И така, Ана Панайловата дъщеря също от коляното Асирово
достигнало до дълбока старост, преживяла за мъжа си 7 години с 5 месеца, тя бе вдовица на 84 години и не се отделяше от храма, служейки Богу с по-сигурни съдени минощи. И в това време, когато се приближи, тя славеше Господа и говореше за Него на всички, които очакваха избавлението в Йерусалим. И когато всичко се изпълни по закона Господен, върнаха се в Галилея, в град Назарет, където живееха. И тук в тази Библия на библейското трудище записали, върнаха се в родината на Исус. В Назарет. Родината на Исус е Бислем. Наистина те там са живели, баща му, той се води баща му, но му е баща, да запомним. И обърнете внимание на това, когато отиваха на празника, той беше там между свещениците, учителите, разговаряше с тях, а те бяха пропътували един ден път, но сега за един ден път може да отидеш до Америка. И до Америка може да не стигнеш, ама ако тръгна от София, може да стигне и до Америка. Обаче тогава един ден път е 50 км, 60 км. Върнаха се обратно и го намериха в храма. И майка му рече: чедо, защо ни направи тъй? А той им рече: защо сте ме търсили? Не знаете ли, че аз трябва да съм в онова, що принадлежи на отца ми? Това са, може би, първите думи, които са записани тук. Исус вече говори за своята мисия. Той трябва да бъде при отца му, това, което принадлежи на отца. А кой принадлежи на отца? Храма. Протестантите казват: няма го Бог в храма. Така ли? А Библията казва, а Исус казва: всичко се освещава от оня, който е в храма. Всичко се освещава в храма. И обърнете внимание тук. Той преуспяваше в мъдрост и възраст и любов пред Бога и човеците. А младенецът растеше и крепнеше духом, като се изпълваше с мъдрост и благодат Божия беше върху него. Ами това е, което имам да споделя с вас, вие го чухте. Това е Божие Слово. Да си спомним за тия събития. Наближава Рождество Христово. Да го посрещнем. Искам това да ви кажа, но едно Рождество Христово, 18-та или 19-та година, аз забравих. Искам да се обаждам на хората, да ги поздравявам, да Господ ми не говори, каза: плачи. Плачи за пастирите, плачи за владиците, плачи за управниците, плачи. Плачи и тогава видах, че се намирам срещу Народното събрание във въздуха горе и виждам разрез на земната кора.
точно на площада, който е посредата на Народното събрание, храм паметника на Светия Александър Невски, Светия Синод. Там на площада има някакъв отвор и излизат хора от Народното събрание. Върват по площада, изведнъж падат, но това е разрез. Все едно от тия улиците има такива железни капаци, но стъпа някой там и пада долу, направо в огън, а отдолу огън гори. И чува в небето. Падането на падналите. Падането на падналите. И сега много хора се борят да влезат на Народното събрание. Карат се, плюват се, ругаят се. Тая жена на село ми каза, няма да им остане време едни други да си отмъщават. Кой знае как си отмъщават за това, че един е влезнал, па избутал другия или пък е оплюл другия. А те горките не знаят къде пътуват. Падането на падналите. Един по един бук, бук. За съжаление, излизат и от Светия Синод, излизат и от Александър Невски. Тук, долу. Затова трябва да бъдем будни и трезвени. Будни и трезвени. Да си спомняме, че Спасител се е родил. И че Той Спасител се е родил за нас. Да се радваме на Рождество Христово. И ако можем да поканим някой на църква, да го заведем на църква, ако можем да му подарим на някой приятел една Библия или един Нов Завет, стига да не я захвърли и така да бъде за осъждение на това, който е вземал. Или една брошурка, мирния договор, или една книга, някаква да му подарим, или нещо да му кажем. Но да не се срамуваме, да не се срамуваме да казваме Честито Рождество Христово! Честито Рождество Христово! Народа да почне да не се плаши от атеистите. Да не се плаши. Хората се плашат и от друго, че като чуят нещо Честито Рождество или прославят Бога, антихристи и атеисти почват да хулят. Но апостола казва, не се притеснявайте, от ваша страна се прославя, а от техна се хули. Тие, които се хулят, те ще отговарят за хулите. Но от ваша страна се прославя. Можете да кажете нещо около Рождество Христово, може да свидетелствате нещо около Рождество Христово, може да имате някакво особено изживяване, нали, на Рождество. Аз мога да кажа това, че тогава беше по стария стил. И една година сънувах сън, че с един мой приятел от Долно Камарци изкачваме някаква планина. И до некъде вървяхме заедно и по едно време той се върна назад и каза: Петре, върни се тук, върни се тук, не знам какво да оправим, нещо да оправим. И аз му казах: Кацо, няма да се връщам, аз и продължавам нагоре. Аз и продължавам нагоре. И като стигнах на пилото на планината, виждам един красив самолет. А пък аз мечтаях тогава, като младеж мечтаях да стана летец.
и чувам, докато погледнах нагоре към небето, виждам една пчела, една голяма пчела. Бръмчи, така, която... И чух глас от небето, ще полетиш на този самолет. Но трябва да станеш като пчелата. Какво прави пчелата? Носи мед. Има една приказка, ако тръгнеш след пчелата, тя ще те заведе на... Къде? На цветята. Ако тръгнеш след мухата, тя ще даде на мъжата. Така че трябва да станеш като пчелата. Внимавай на мислите си. Внимавай на мислите си. Внимавай на думите си. Внимавай на делата. Иди при баба ти Ефимия и ви кажи: Господ ти заповядва да дадеш свещените книги на мен. И аз на другия ден, и в това време в съня ми се дава, че аз отивам при баба ми, тя ми дава една книга и тази книга, като я вземах в ръцете си, ето е светлината, и я държах така, тази книга светеше, тя светеше, но и топлеше. Тя светеше и топлеше. Викам, каква е тази книга? Ем топлина, ем светлина. И като отворих книгата, започнах да чета. Тази нощ в Давидовия град Битлеем се роди едно дете. Това дете е спасителя на човеците. Това дете е спасителя на човеците. Отворих една страница и тогава видях Господ Исус Христос седнал на един камък, на един камък в някаква такава пустиня. И по-късно, за доста години, посетих Третаковската галерия в Москва и там има, и там видях абсолютно същата картина. Тая картина се казва Исус Христос в пустината. Изкушаван от дявола. Изкушаван от дявола. Отидах на другия ден при баба ми и казвам: Бабо, имаш ли някакви свещени книги? И тя казва: Да, имам, сине. И каза: Мамичката, няма да му пропадне словото, слава на Бога, казах и съня. Тя много се зарадва и казвам: Имам две книги, свещени книги. Библията и житията на светиите. Чуйте ме, протестанти, които казвате, че житията на светиите не е свята книга. Господ ми каза, че баба ми има две свещени книги. Да ми ги даде. Обаче, когато казах това на Вучо ми, той каза: Не може да ти ги даде баба ти. А той беше комунист, защото това е семейна наследствена собственост. А викам: Добре, ти вземи ти да я четеш Библия. И когато той остаря, стана 87 или 8, не 87, вика: Аз съм на края на живота си, какво ще ми кажеш? И ти кажа, викам, да вземеш Библията и да почнеш да четеш. Ами викам, къде е Библията на баба? Ама вика: Не, аз чух тогава на сън. Кръци ще откраднат тия две свещени книги. И наистина тия книги изчезнаха от дома на Вуйчо. Занесах му един.
Нов завет. И към почне да четеш тук, аз ще дойда следващия месец на село да си поговориме, да си поговориме, да се помолиме и така нататък. Отивам следващия месец, викам, прочете ли нещо от Новия завет? Абе, не съм, бе. Лида вика, дъщеря му донела някакво писание, в което учените доказвали, че човека не бил произлезнал от маймуната, а от това. От крокодила бил произлезнал. Защото ембриомите на човеците били като крокодилчета. Аз не знам, нали, не разбирам от медицина. Абе, викам, Вуйчо, абе, как може да четеш тия буклуци, бе? Абе, запали си печката и го фърли тоя буклук, бе. Да, но ти викам едно евангелие тук да четеш, да поговориме, да се молиме. Мали ги тия глупости. И така, следващия месец, Вуйчо ми получи инсулт, прибрехи го тук в болницата. Добър човек беше, но тая партия го отклони от пътя на вярата, а той ми е разказал, нали, че се е карал с баба ми и тя му казвала, нали, говорила му, че тоя комунизъм е лъжа, че няма равенство, не може да има в живота, никъде няма равенство. Няма това братство, не може. Исус е казал, винаги ще има сиромаси между вас. Сиромаси винаги ще има. Не, ние ще направим така, че няма да има. Всички ще бъдем равни. А не може да бъдете равни. Не може, защото един е по-висок, други е по-нисък, един е по-як, други е по-слаб. Един е по-мързелив, другия е трудолюбив. Има хора, които не могат да седи така. Той и след трябва нещо да работи. А друг може да спи цял ден. Цял ден, нали? И не може да бъдат еднакви. Сега днеска говорих с Силвия, нали, там долу камарци. Те работата се късат, нали? Гледат крави, гледат овце, гледат прасета, работят там. Хората им завиждат, ами почвайте и вие да работите. Полето пусте. Взимайте, почвайте да урете. Мързи ги, а завиждат на другите. Защо другите, дето работят, имат? Еми, работят и имат. Работят и имат. И така, братя и сестри, ако имате вие спомени за Рождество Христово, да си спомниме. Защото това е бъдещето. Там е бъдещето и на България. Ако нашия народ не се покая, ако не се върне, вижте, Бог допусна да отида в Кипър. Нали? Знаете, че Кипър се управляваше от какъв Макариус ли се казваш? Епископ. Нещата са други. Хората вярват. Православната църква е дала едно помещение на два етажа, заедно с салон, на евангелската, българска евангелска църква. Подарила им е там да нищо да не плащат, да събират, да се молят, да славят Бога. При едно условие да не дигат шум и да не дигат много патърдия. Нали? Но те не се съобразяват много. Пеят, гърмат, трескат със. Тогава ще има благословение над България. Иначе който и да ни управлява, който и да ни управлява, ако това дете ни управлява безбожник, той ще бъде употребен от врага. Ако е християнин, ако се ръководи от Святия Дух, от Божия Дух, тогава той ще бъде канал за благословение. Тогава ще бъде канал за благословение. Но, за съжаление,
виждаме такива канали, нали, не искам да укорявам никого, но вижте какво става. Народство Христово и Путин и цялата свита там са свещи в православната църква, но нали, чух нещо, че руската православна църква нали, дали е направила това, дали не го е направила, ами искали да освещават руското оръжие, да освещават руските ракети. Ракети освещават. И като осветат руската ракета, да я поръсат с светена вода и тя като гръмне, да удари там и да избие много украинци. И какво е това? Аз си мисля, че ако го направят, по-добре да го направят, Бог му да направи ракетата да прати това снарядите там по полето, да не могат да оцелят човеци. Защото моя дядо Никола от Долно Камарци е пита, бехме на фронта, вика, долу в долината са гърци. Ние сме, вика, на една височина. И предстои сражение. И нашия свещеник се моли на Бога. И ни кани с кадилницата и казва, Господи, дай победа на българското оръжие. Господи, дай победа на българското оръжие. Ама аз съм, вика, прост селянин, и гледам долу гърците и там един свещеник се разсужда кани там и той на гърците се моли на Бога, вика, да даде победа на гръцкото оръжие. И сега ме пита дедо Никола, на кого Бог ще даде победа? На българското или на гръцкото оръжие? Не. Ние българите, какво ще правим там като трепеме гърци? Ще избиваме гръцки християни. А те какво ще правят като трепат нас? Ще убият български християни. Те убиват български християни. И човека ми пита, кажи сега, Господ, кого ще чуе? Но викам, няма да чуе ни нас, ни тек. Ни наше ни чуе, нито тек ще ни. А това какво е? Какво е това? Лицемерие пред Бога. Господи, дай оръжие, дай на нашето оръжие победа да избиеме гърците и да превземеме там някой гръцки град или гръцко село. Мир ви оставям, моя мир ви дава. Това иска Господ, да бъдем миротворци и мироносци. Има ли някой да каже нещо за Рождество Христово? Едни пожелания? Аз се сещам, има и хора, които ще ни гледат, за Коледа, да изясним въпроса за Коледа, че той не е Рождество. Останало е от Николай, от свети Николай Миродикийски, защото той е бил така много щедър. Раздавали подаръци на децата, от историята там, от житието му се знае, че тайно оставил пари там на един човек, който имал две дъщери, трябвало да и ожени, нямал пари, за други неща, тайно е. Четех някакъв, може би в тия на Енчо Дорова, с писанията, някакъв милионер, решил да раздава пари и така правил такива. Като види някакви сиромах и пърли пред него някаква пачка, вика, е, изпуснал ли сте си нещо тук и си замина. Оня, дето го види да го прибере. Нали? Решил да раздава богатствата си и имота си на сиромат. Та, така е, няма дядо Коледа, сега пък дядо Мраз, па и изобщо го няма дядо Мраз. Дядо Мраз е измислен, за да замени дедо Коледа. Да. Нали? Дядо Мраз. И свети Николай, да замени. Да заменят и свети Николай, да нема свети Николай, а да има дядо Мраз. Такъв дядо Мраз няма.
Не лъжете децата, направо им казвайте истината. Кажи им, пробвайте. Аз искам да кажа за Божество Христово. Ела малко напред, че не чувам аз. Аз викам, искам да кажа за Божество Христово, за свидетелство. Преди години, когато повярвам в Бога, особено когато отидахме в Гърция, нали всички там празнуват, празник на народа. И от 2012 година, когато започна един период в живота ни, Рождество Христово, Великден в болниците. Рождество Христово, Великден в болниците. Най-любимите ми празници, които ги очаквах с нетърпение, те станаха, все в болниците ги прикарват и се скръбни дни. С големи проблеми. И благодаря на твоите проповеди, нали, това си го споменаваш, че ще направя празниците ги на скръбни дни, ще направя празниците ги на скръбни дни. И тогава с майка ми се осъзнахме и почнахме да търсим, нали, това е причината, почнахме да търсим покаяние и вярвам, че намерихме това покаяние, Бог ми помилва и разбрахме, че не с много неща в живота ми не бяха според Божието слово, според истина. И така, искам да свидетелствам, че когато ни сме в ред, Господ прави празници. Поне моите така бяха на скръбни дни. Добре, да се молиме. Аз добавих има да се молиме. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, че имаме тая възможност. По всяко време на денонощието да заставаме на молитва пред Теб и ние вярваме, че Твой Дух изпълва цялата Вселена и Ти си на всяко място, където двама и трима са събрани в Твоето име със Твоя Дух. И сега Те молиме да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда. Господи, утвърди ни във вярата, да не се колебаеме, но с радост да приемаме Рождество Христово и да говорим и на другите хора, че се е родил Спасител. Както направиха пастирите, отидаха и разказаха на мнозина това, което са чули и това, което са видяли. Слава да бъде на името Ти. Това искаш от нас, да разнасяме това благовестие сред нашия народ и да не се срамуваме, нито да се страхуваме от противниците. Господи, мили се над нас грешните и помилвай ни. Молим Те, Душе Свят, и сега допусти се до всеки един от нас. От темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни да мине Твоята сила, за да бъдем изцелени и освободени от всяка болест и от всяка немощ. Изцели ни и помилвай ни, Господи. Благослови уния люди, които са ни поручали да се молиме за тях. От Олата Мора, за двете Силвия и за сестра Силвия от Олу Камарци и другата сестра Силвия. Изцели ни и помилвай ни, Господи. Моля Те, благослови ги и цели ги, за да се прослави името Ти в живота им, каквото са Ти съгрешавали. Каквото са съгрешавали пред човеците и пред небето, пороси ги с Твоята кръв и очисти ги от всяка неправда. И в Твоите рани, Исусе, да бъдат изцелени. Молиме Те за сестра Иванка, която е между нас, и цари очите, и стомаха, и корема, и да спрат болките, да изчезнат болките. В Твоите рани тя да бъде изцелена. Сине Давидо, смири се над нас сега. Помилвай ни, благослови ни, изцелявай, премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай бели и черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай бъбрици, изцелявай кости, стави, жили, мускули, изцелявай диабет. Молиме Те за братята и сестрите, които са ни поръчали да се молиме, а имат проблеми с захар в кръвта. И цели ги от захарната болест.
Господи, помилвай ги, слава Тебе, молим Те за тия, които са измъчвани, депресирани от зли духове, развържи ги, освободи ги, цели ги. Молим Те за ония, които са притеснявани от колеги, от съседи, от роднини, заради вярата им. Укрепявай вярата им, сила им давай. Господи, свидетелство им давай, че Ти си до тях и с тях. Изпълвай ги с сила и благодат. Молим Те за сестра Райна и за нейния син. Господи, помилвай го, освободи го от страха. Молим Те за Мартин, Господи, на сестра Пикия. Намери го където и да е, срещни го. Господи, осени го. За силата си да се опомни, да се свести, да се върне в семейството си. Да се покаи, да се кръсти. Амин. Господи, помилвай ги. Сина на видо, смили се над нас грешните. Бъди с нас и ръководи ни, и пази ни, и молим Те за брат Мирослав. Господи, укрепи вярата му. Сили му дай, Господи, да не се притеснява, че ще огладне, ако пости. Моля Те, дай му сили, Господи. Да издържи в това после, аз вярвам, че Ти ще му дадеш свидетелство, че нещата ще се поправят. Да. Дай му свидетелство, че ще бъде изцелен и ще ходи и ще слави името Ти. Помилвай ни, молим Те за всички уния, които са в пост. Подари млеки пости, да не се притесняват, подкрепай ги, усилвай ги. Молим Те за брат Панчо и тия, които са пътуват в Израел. Бъди с тях в Израел. Господи, пази ги от провокатори, пази ги от хитреци, пази ги от антихристи. Но укрепи вярата им, да се върнат утвърдени, укрепени във вярата. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, славиме Те, величаваме Те, молиме Те за България. Опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, влачища, бедствия, коронавируси и други вирусни заболявания. Молиме Те, опази страната ни от война. Не допускай война на България, не допускай да падат бомби и снаряди, Господи. И молиме Те за Украина, Господи, за децата на Украина, за жените на Украина, за старците на Украина. Да не мръзнат сега, вразуми ги тия войнолюбци, да се откажат от амбициите си, да се помирят и да настане мир в Украина. Сине Давидов, смили се над Израел, Господи. Ето, замислят войни планове да унищожат Израел, ще унищожат себе си, не си дават сметка срещу кого воюват. И затова Те молиме за мир в Израел, за мир в Йерусалим. Молиме Те за мир в София и за мир в България. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, бъди с домовете ни, бъди с роднините ни, привличай ги към себе си. Молиме Те през тия рождествени празници, Господи, наплашени сме, че по време на празниците обикновено стават различни наказания, да не бъде повече за България, смили се над България, опази ни, Господи, през тия празници да бъдем радостни за Твоето рождество, да се радваме на Твоето рождество. Помилвай ни, благослови ни, с нас остани, с нас бъди, Душе Святи. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, Твоето си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщен, дай ни нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължици. И не ни вводи в изкушение,
един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в друга земя, и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погреба и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда и когото се покланяме и го славиме на разум Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи и те моля да ги осветиш. Аз вярвам на думите ти, Исусе, че всичко, което се намира в Божия дом, се освещава чрез Оня, който го обитава. И затова те моля да осветиш тези дрехи. Амин. И когато бъдат положени върху телата на болните, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Амин. И да бъдат изцелени телата им. Амин. Да бъдат изцелени душите им. Амин. Да бъдат изцелени духовете им. Амин. И да бъдат освободени и домовете им от всяка болест. Амин. И от всяка немощ. В името на Исус. Амин. Амин. Има наводнения, има пожари, има вулканични изтръгвания, то се е от древност. Обаче е много интересно, кални потоци, кал. Потоци, кал заливат и различни села, е сега в Италия. На село, сега пътува до село и са сложили знак там на Таранския баис, нов знак го виждам. Пазете се от свлачища. А свлачища, да. Свлачища. А там няма свлачища, аз никога не съм чул и видел за това баист свлачища. Обаче изглежда, че те кални свлачища, тази, нали, починала е българската, нали, в Италия. Добре, има ли някой да каже нещо? Нещо? Видение, откровение няма. Ако няма, да завърши. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата на Господ Иисус Христос тук на това място, в град София, в цяла България и по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Господи, молиме те и за тия свлачища, упади България от свлачища, упади България от наводения, от изливания, от пожари. Катастрофи, да. От пожари. Моля те и по пътищата, постоянно стават катастрофи. Господи, вразумявай пътуващите, моля те, помагай на нас, християните, да спазваме правилника за движение по пътищата, защото поради тая причина и мнозина страдат. Моля те, тие, които сядат зад вола на пияни или дрогирани, моля те, прави така, че на
да не правят порази по пътищата, но ги разкривай и ги връщай. И да нападне страх върху тях, когато сядат от волана пияни. Господи, за да не стават порази по пътищата на България. Молиме те, бъди с нас и ръководи ни през настъпващата седмица. Помогни ни да пазим себе си и да се приближаваме по-близко и по-близко до Тебе. Дай ни молитвен дух, Господи, да се молиме повече за болните, повече за страдащите, повече за измъчените. Смили се над нас. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин.